На здраве, Коки! Умираме по ковид, тук, както гледаш с печката. На здраве, печка! Умираме! За това му влизаме леко, грозното е прасето. С водка ще го залея, бе. Ще го запаля на грозното прасе, е така му влизам, бе. Ще го наебе, ще го еба и педераса, бе. На баща му го виждаме и си мисли, че го завиждаме. Той няма една стотинка дори и нека този педерас газа да го еби. И така да влизаме от тук на там, а не Коки го оставям под моя диван. И нека да влизаме тук на трапа, аз на Коки ще го много ще го клата. Да го еба, да го еба и паляка. Виждам, че и хората прикляка. Удрям го в главата яко на прасето. Майката ще му дава на заето. А сестра му виждам, че е лека. Бих е бал и майка и, но тя е тюфлека. Нека да навлизаме на бита, излизаме на дебелаците. Никога не назализаме, ще му еба майката. И нека с пецката да продължавам да пия, е така. Пък съм напият стая Мария, на Коки ще го разбия. Водка ще успия за него и за неговото грозно его. Майка ти деба, деба, грозотиска в газа. За това отпивам да глътката в уста. Пия кока-кола с една ръка и навлизаме му да на прасето с една ръка. Паля му и грозната щупена кола. Ще му еба майката, нека да умре. Ще го еба и бишката, как не умре. Ето пак му влизаме на трапа. Крисо на всичките ще ги клата. Айде пак да ги разклата. На Коки му викат Коки автомата. Пак ще го наръгам прасето. Виждам, че му дава много на заето. Айде петка, приключвай. И филма май ще получай. Дай!